Отбелязването на двете събития започна с панихида за загиналите и молебен за здраве и благоденствие. Ритуалът бе воден от отец Димитър в храма Свето Възнесение Господне. Да се молим и за тези, които са положили душите си, телата си, живота си за нашата свобода, да бъдем днеска свободна държава, която гледа в бъдещето така с надежда, с вяра и оптимизъм. Честването продължи с граждански ритуал пред паметника на Апостола на свободата. Под звуците на химна на България шуменци отдадоха почет пред подвига на Левски. Знак на почет и признателност към делото на Васил Левски, венци и цветя поднесоха общинска и областна администрации, образователни и културни институции, народни представители, политически партии и граждани.